че единствената държава, която е оцеляла хилядолетие на европейския континент, извън Китай, е България и причината е точно тази любов и това разбиране, с което българите пазят своята унитарна същност. Тоест, българина не приема България да не бъде наричана по друг начин, не приема да има друг официален език и не приема нито един етнос извън самоопределението, че те може да се живеят като такива, но с наименованието български граждани. Ние действително бяхме в много лоша фаза поставени, така че наистина щеше да мине конституционната промяна без да бъде забелязано за създаването на законова възможност България да съществува като федерация, което е най-големият пробив в националната ни сигурност в новата ни история, считано от Втората световна война до днес. Това е капан, от който ние нямаше да може да излезем, защото последствията щяха да бъдат, че турският етнос, т.е. тези, които имат турско самосъзнание, щяха да поискат веднага да бъде обявен на основание на Конституцията, да бъде обявен втори официален език в Република България. На практика се получава феномен, в който България никога не е съществувала дори 5 дни в цялата си хилядолетна история като такава. Нацията като схващане, когато говорим за национална сигурност, трябва да имаме предвид, че нацията, националната сигурност произхожда от думата нация. Надявам се всеки от вас да има личното убеждение, че нацията, която традиционно обитава тия земи, се нарича българи. И не може да има национална сигурност, която изключва българите, а дава права на други, защото тя вече не е национална. Ние имаме търпимост и ние сме единствените в Европа, които на практика сме живели почти с всички етноси и най-дълго време. Тоест, мултикултурализма, който в момента се представя като либерално понятие, ние сме го практикували много хилядолетия. Тук в нашата държава. И ако има пример на световно ниво за търпимост между етноси, то той е България. Защото самото съществуване на САЩ, всички знаете, че като държава те са доста по-млади от Великата руската крепост. Камо ли от нас като народ и като генно наследие, което така иначе ни носи. И няма как нас да ни обучават как трябва да живеем с етносите, защото ние тези неща сме ги правили хилядолетия на практика. Но влизането ни през задната врата и поставянето на мини в собствения ни двор наистина ще разруши традиционни обичаи и на практика ще бъде като вирус вкаран в нашето тяло българско. Вирус, който както в компютрите разрушава операционната система, така и в смисъла на думата България, в която ние влагаме, ще разруши и ще изпразни от съдържание значението на тази дума. Тоест, ние имаме абсолютно, трябва българите да имаме абсолютно убеждение, че България трябва да продължи делото на нашите деди и да продължи да се съществува като унитарна държава. Никой, никога, независимо от политиката, която изповядва, не трябва да пипа тази точка, ако действително искаме да бъдем и да просъществуваме, както сме го правили векове. Империите, дори които казват, че са ни владели, всички знаете, че се разпаднали. Те не съществуват. Но нашата унитарност е причината ние да съществуваме и ние продължаваме да съществуваме като такива. Основният въпрос, който е поставен в крайна сметка пред нас, в нашето съвремие, което живеем сега, е какво всъщност искат българите. Искаме национална собствена държава или искаме мултикултурна държава, която се налага в цяла Европа. От САЩ.
Не го казвам с лошо отношение, казвам, че САЩ е държава, която не представлява нации, т.е. тя не е унитарна държава и тя иска да превърне Европейския съюз, защото смята, че това е правилно, в мултикултурно общество, което на практика да възпроизведе понятието Европейски Съединени щати, в които да няма нации, да няма традиции, обичаи, да няма нищо, да има един общ закон, нещо като вид империи, в които държавите ще се размият, ще изчезнат като смисъл и съдържание и ще започнем да живеем по американския модел. Надявам се, всички имате деца и самите вие и познавате там каква е ситуация. Нямаме друг избор, който трябва да правим. Всъщност цялата политика и икономика е насочена в посока в момента да се превърнем в мултикултурно общество. И тук искам да отворя една скоба и да го подчертая дълбоко това нещо, че госпожа Меркел преди започването на вълните с миграционните вълни, лично и с отговорност, надявам се, обяви, че мултикултурният модел, въведен в Германия, е провален. Тоест едно общество, каквото е Германия, вложило пари, енергия и всичко да създаде този модел, не е успяло. Тези трайни политики, които се провеждат в България, независимо от коя политическа сила, са опасни, защото в крайна сметка нито една от тези политическите сили не дефинират ние ще останем ли унитарна държава или ще развием тази същност. Или приключваме с това, което сме били хилядолетия. Ако българските граждани в наши лице, които имат българско самосъзнание, говорят, защото при последните преброявания 80%, казвам ви го откровено, 80% от хора, които имат цигански произход, са обявили, че майчин език не им е български език. Не са посочили кой е, но има вписано вътре в тази бланка за анкетната бланка, че те не приемат официално български език за техен майчин език. И това са хора, които бащите, дядовците и прадядовците са родени. Ето това е изпитанието, пред което ние сме поставени, което трябва в крайна сметка да изберем. Тук въобще не става дума за червени, сини, либерали и така нататък, защото в крайна сметка цялото политическо пространство дърпа в посока България наистина да стане федеративна република, след това да се размие българската нация. Тези 3 милиона, които са определени за умиране, говорим пенсионери, които, не само пенсионери, но хора над 50 годишна възраст рискова, така или иначе в последните 15 години ще изчезнат. И катастрофата, която е демографската, ще стане естествен процес, а не, че някой ще го предизвика. В този смисъл голяма помощ оказват влизането на тази либерална идея, прокарването, което сама по себе си, разбира се, не е лоша, не безкрайно лоша казвам, но първа жертва, колкото и да изненада за вас, първа жертва в нея станаха Съединените щати. Първата държава, която загуби официалната държавна власт, т.е. народа да избира един президент, който да управлява държавата от свое име, в Съединените щати не съществува вече много години. Президентът Обама не е изразител на волята на Съединените щати. Той е говорител на волята на определени лобита и кръгове, но не е изразител. Същото се случи следващия удар, който беше след Съединените щати, след като беше отвлечена първа тази държава и в крайна сметка този модел определени банкови институции да вземат политическата и държавна власт и след като успява Съединените щати, те казаха защо да не го приложим в Европа. Първата държава, в която го приложиха, беше Германия и тя не случайно е избрана като такава. Българската икономика, всички знаете, че ако имаме стабилен лев, то е защото Германия трупа дългове. В момента отношението на дълговете на Германия спрямо брутния вътрешен продукт е над 230%. Тоест нито един германец с цялата
мощност на тази машинна индустрия, която произвежда, не работи за себе си, а работи за кредитори, т.е. за други държави. На практика Германия не съществува в смисъла на думата суверенитет. И както виждате, ви казвам, че нашия лев се гарантира от германската икономика и ние живеем в момента в една изкуствена кома, т.е. имаме определена стабилност, но никой не може да ви каже до кога ще съществува тя. Първият труд, който би се създал в Германия в икономическия смисъл, ще катастрофира България в глобален мащаб. Нито една банка и нито една финансова българска институция няма да може да издържи на елементарен трус в немската икономика. В момента. Смисъл на думата държава, независимо как се нарича тя, винаги е било обществен договор. Усещането моето, като човек, който се старае да анализира много процеси, в тяхната дълбочина, разбира се, е, че общественият договор за мен лично е невалиден. Ние, българите, живеем в среда, в която имаме невалиден обществен договор. Нито един българин не усеща своята сигурност, своето бъдеще. Напротив, населението така или иначе се води към оскотяване, обедняване и изчезване. Няма политика, която е стратегическа в посока преодоляване на тези препятствия към този момент. И тя не може да съществува, разбира се, в такъв сценарий, в политически, в който ние живеем. Какво е необходимо? Какво е необходимо да се направи? Всяко едно полезно действие, което прави добавена стойност, се осъществява с 3 стъпки. Цел, план и действие. Ако се чудите защо сега сме потърпевши от всички и от всеки, защо сме ограбвани, това е защото нито един политик, нито един гражданин не може да каже в момента ясно и точно коя е нашата цел, към която се стремим, кой е нашия план, за да я постигнем тази цел и какво действие сме направили това да се случи. На практика ние живеем сами в себе си. Всеки със собствените си въпроси, със собствените си страхове, със собствените си съмнения, до момента, докато го настигне здравословния проблем и го победи от само себе си и той изчезва. Така както между нас, ви казах, изчезват 370 човека всеки ден. Такава смъртност в Европа не съществува. Говоря чисто статистически. Това е характерна смъртност спрямо броя на населението, е характерна единствено за африканските държави, в която има пандемия, епидемия и така нататък, няма здравеопазване, но съгласете се, че ние не живеем в крайна сметка в такава държава. Последно ще ви кажа защо ние сме цел на Турция и как националната сигурност има значение да се познава не в дълбочина, но това е общ план, трябва да се познава от всички българи. Това, което не ви казвам по медиите, и разбира се, никога няма да го кажат, е това, че най-големият стратегически проект, който изгради политиката последната на Ердоган и на Давутоглу, е една огромна каскада, водна каскада, в която има вложени милиарди евро. Тя се намира в долния участък към Анадола. За нея никой не говори, но това е основният инструмент на Ердоган, в което ще държи в подчинение около 7 арабски държави отдолу. Знаете ли откъде идва тази вода? За тези каскади. От България. Ако се чудите защо в България няма поливно земеделие, на което ние сме авторите за цяла Европа. Българи са изградили първо в Румъния поливното земеделие, а след това в Германия. Никой в Европа не е практикувал поливно земеделие
освен българите, с 2 университета средни, които са били в 2 села български. За съжаление, това е пак скрит сценарий, но ако ние имаме поливно земеделие и практикуваме зеленчукопроизводство, такова каквото го познава европейското, Турция не може да бъде основен играч на водни ресурси за целия арабски свят. Тоест, пряко е свързана с геостратегическата игра на нашите, които сега са се обявили за врагове с нас, защото няма българин, нито политик, нито гражданин, който може да приеме неосманска доктрина, обявена на официално държавно ниво в Република Турция. А не допустимо. Тази каскада, която от водни басейни, една, която липсва, стратегическа българска говоря, е изградена 95% в България. И тя се намира точно в тази зона, в която буквално агресивно се заселва мюсюлманско население. В момента. Ще ви кажа, за последните 2 години 45 000 апартамента в Кърджали са се продали и българите са се изнесли оттам. В момента, ако имало процентно съотношение, да кажем 40 към 60 българи и Турция, в момента съотношението българите е само 10%. В Одрин има банка, в която всеки може да си вземе турски гражданин безлихвен кредит, акцентиран абсолютно безлихвен кредит. Това е държавна политика. И да се закупи апартамент в Кърджали. И те го правят. Идват, взимат и си купуват, заключват ги и си отиват в другата страна. Задачата е да се създаде условия, в които този участък, на който е нашата водна каскада, да стане до такава степен завладят, че те да имат право на, как да ви кажа, на вид автономия. Но не целта е едни хора да живеят в тази автономия и да развият своята култура или по някакъв начин животно битие, а целта е да се сложи ръка на водните резерви на България. Истинското злато на България, истинския петрол на България се нарича вода. Нищо под нас, което живее, не може да ползва вода без нас. Истинският ресурс, с който нас не ограбват, не е злато. Да, и той има задържание, но има много злато. В момента имаме разработени находища с хиляди тонове злато. И това всички го знаят. И не случайно българите пречат в тази посока. Заради претенцията, която имаме. Но искам да ви кажа последна статистика, че когато Борисов, кабинетът Борисов едно когато взе политическата власт, нашия дълг спрямо брутния вътрешен продукт беше около 30%. В момента това е умишлено действие, което се диктува от Федералния резерв и от Световната банка и изискване към България. В момента длъжният ни дълг само за няколко години е 77,8%. В момента, в който ние стигнем 100%, на практика, каквото и да произведем и каквото да дава нашата икономика, 100% от това, което може да произведем като финансов резултат, ще отива в джобовете на кредиторите външните, т.е. Федералния резерв и Световната банка. На практика, ние имаме даден мат с пешката, в който чрез ползване на тези финансови инструменти, които обикновените граждани не разбират, ние сме поставени в положение на колене и за невъзможност за по-нататъчни действия. Ще ви кажа и кое е решението според мен, което смятам, че по някакъв начин може да преодолее това нещо, с което завършвам. Няма нито една причина, основателно казвам и разумно,
в която България да е бедна държава. Каквото и да ми кажете, знам, че изглежда негативен образ в момента и той обслужва определени интереси, този негативен образ, но България наистина, откровено да казвам, е най-богатата държава в Европейския съюз. С определени лостове и с много малко неща ние може да постигнем като хора, които имат българско самосъзнание, защото такива вече са изключително рядко. Готови са на всякакви неща за пари. Защото парите наистина по някакъв начин се превърнаха в икона. Всеки вярва, че парите са сила непреодолима, която ако той ги има, живота му ще стане един друг и различен. Това е дълбока грешка. Никога българите не сме били такива. Никога не сме изпадали в положение да загубим до такава степен достойството си, че да смятаме, че парите са основен инструмент на човешкото съществуване и смисъл на живота. Ако ние по някакъв начин не направим рязък курс, политически курс, казвам, към страните от висши градската четворка, които са членове на НАТО и членове на Европейския съюз, ние ще влезем в дълговата спирала по гръцкия сценарий. И то много скоро, говорим за есента, тази есен. Рязък курс, разбирайте, създаване на, естествено, хората, които трябва да бъдат апостоли с всеки от вас, ако го разбира. Сега след две думи ще ви кажа защо. Вишеградската четворка е политическо съединение европейско от няколко държави, които направиха копи-пейст, т.е. копираха един военен договор, който съществува между 4 държави. Нарича се договор и се крие, разбира се, от всички граждани на Европейския съюз. Нарича се договор за безусловна военна помощ. Той е подписан и е валиден само за Турция, Израел, Съединените щати и Англия. Тези държави имат извън договора за НАТО допълнителен военен договор, който е за абсолютно безусловна помощ един към друг. Същия този договор съществува и е пак вече в тези 4 държави, които са членки на Вишеградската четворка. Знаете, Орбан, Полша, Словакия. Този договор е копиран за безусловна помощ и тези държави се защитават всъщност с този договор, който не противоречи ни договора за НАТО, не противоречи на правилата на Европейския съюз, но дава безусловна помощ на една държава спрямо друга извън договора за НАТО. Казвам ви го на практика какво означава. Ако България е член на това нещо, тя не излиза нито от НАТО, нито от Европейския съюз. Но член 5 на договора за НАТО задейства само ако бъдем нападнати от друга държава, официално. Такива войни в съвременните условия не се познават. Няма такива войни, които се водят след Втората световна война, при които една държава официално напада друга държава. Сами виждате как става. Отвътре с тероризъм, с паравойни формирования и по друг начин, но никога една официална държава да нападне друга. Това са нов вид войни, които се водят в момента. В този смисъл, това, което на нас може да ни изненада и това, което на нас се гласи, се нарича косовския сценарий. Тоест предизвикване на вътрешни напомпано недоволство един към друг между етноси, което по някакъв начин да отключи някакво убийство или някакви дребни неща, които обаче да отключат големи събития след това. Нито една държава в Европа не е защитена от този сценарий. Само, че член 5 на договора за НАТО не сработва при тази хипотеза.
А България в момента е държавата единствена в Европа, която също откровенно ви казвам, уважая, че имаме 30 хилядна армия, в момента имаме 12 000 пушки. Това е. 12 000. Всичко друго са чантаджи, Вуйчовото и така нататък, които нямат нищо общо с системата на отбрана. Това са хора, чиновници на заплата. Ако ние не осъзнаваме, че имаме нужда от безусловна помощ, която на практика ще задейства така. Ако България по някакъв начин се отключат такива процеси и сме членове към този договор, който според мен е правилният ход, тези държави, които поддържат големи войски, повярвайте, и Орбан не си е съкрепил армията, нито Полша, нито Словакия и така нататък, имат големи, тежки, супер модерни въоръжени армии. Всичката тази сила и войска, ние по смисъл на този договор влиза в България. Безусловно, не заради НАТО, а заради вътрешен съюз, който не противоречи на НАТО. От тук нататък на нас не остава само да изградим с Иран добри отношения и с резервите ние, които имаме и възможности да провеждаме поне 50% собствена политика. Нека да не храним илюзия, че можем повече, но това е максимумът, който може да се позволи, а то не е малко. България наистина ще се превърне в Швейцария на Балканите с абсолютно военна и национална собствена сигурност. Поканиха ни, ние имаме покана от тези държави официална, която на този етап отхвърля от наша страна. Вие сте апостолите, които трябва да разберете и съответно да споделяте с хората, които са ваши близки и познати, за да се създадат някакви условия да тръгнем в правилната посока. Защото ако ние не създадем между себе си и между нас, казвам нас, хора, които наистина, когато чуят гайдата и нещо им затъква на гърлото, и ако бъдем пасивни, много скоро наистина ще изчезнем. И за да не се сбъдне казаното вода, гази, жадни ходи, пак ще ви кажа, България е най-богатата държава в Европейския съюз по ресурси. Всякакви. Газ, петрол, злато, специални метали и материали, всичко. В Турция, вие сте ходили, няма едно дърво. Целият дървен материал, всички заводи работят от Турция, от България. Нямаме причина да сме зле, освен това, че сме отчаяни и сме се съмнени един към друг. Благодаря ви.